Бог може да те използва въпреки слабостите ти. Дейвид Уилкерсън, 1 април 1979 година Бог е решил да осъществи целите си на земята чрез хора с слабости. Исае, великият молитвен войн, беше страстен човек, т.е. точно като всеки един от нас, слаб и наранен. Давид, човека според Божието сърце, беше убиец и прелюбодец, който нямаше моралното право на никой от Божиите благословения. Петър се отрече от самия Господ Бог на небето, проклинайки този, който го обичаше най-много. Авраам, баща на народите, живя в лъжа, използвайки жена си като параван да спаси собствената си кожа. Яков беше конспиратор. Павел беше груп и нетърпелив с вярващите, които не можеха да живеят аскетичният му живот. Адам и Ева превърнаха перфектния си брак в кошмар. Соломон, най-мъдрият човек на земята, извърши едни от най-глупавите неща, запомнени от историята. Самуил уби цара Гак в фируста си и в свръх духовната си показност на праведност. Йосиф се насмиваше над изгубените си брати с почти момчешка радост, докато нещата почти не се провалиха в живота му. И он искаше да види цял град изпепелен, само за да оправдае пророкуването срещу него. Той презря Божията милост към покаялите се хора. Лот предложи двете си действени дъщери на тълпа подивели жители на Содом. Списъкът продължава още и още. Мъже, които обичаха Бог, които бяха мощно използвани от Него, бяха почти повалени на земята от слабостите си. Въпреки това, Бог винаги беше там и казваше: Аз те призовах, аз ще бъда с теб. Аз ще изкарам злото от сърцето ти. Аз ще изпълня волята Си, въпреки всичко. Божието съкровище е в пръстени съдове. Един от най-окорожаващите стихове в Библията се намира във второ Коринтени 4:7 а ние имаме това съкровище в пръстни съдове, за да се види, че превъзходната сила е от Бога, а не от нас. След това Павел продължава да описва тези пръстни съдове, умиращи хора, притеснени от всички страни, объркани, преследвани, отхвърлени и въпреки, че никога не бяха изоставени или отчаяни, тези използвани от Бог Мъже, непрекъснато стениха под бремето на своите тела, нетърпеливо очакващи да се облекат в нови. Бог се насмива над човешката сила. Той се смее над нашите егоистични опити да бъдем добри. Той никога не използва знатни и могъщи хора, но вместо това той използва глуповите неща в този свят, за да лосуете мъдрите. Понеже, братия, вижте какви сте вие призваните, че между вас няма мнозина мъдри според човеците, нито мнозина силни, нито мнозина благородни. Но Бог избра глуповите неща на света, за да посрами мъдрите. Също избра Бог немощните неща на света, за да посрами силните. Още и долните и презрените неща на света избра Бог да, и уния, които ги няма, за да унищожи тия, които ги има, за да не се похвали нито една твар пред Бога. А от него вие сте в Христа Исуса, който стана за нас мъдрост от Бога и правда и освещение и изкупление. Тъй защото, както е писано, който се хвали с Господа да се хвали. Първо Коринтени 26.31 Вау! Това описва мен. Слаб, глупав, презрян, нищожен, не много благороден, не много умен, не много силен. Що за лудост е да се помислиш, че Бог би избрал подобно създание? И въпреки всичко, това е съвършеният му план. Най-голямата мистерия на тази земя. Бог ни призова, когато сме слаби, дори когато знае, че ще сгрешим. Той поставя безценното си съкровище в тези наши пръстни съдове, защото за него е удоволствие да прави невъзможното с нищото. Бог се наслаждава в това да използва неуспели хора, мъже и жени, които мислят за себе си, като неспособни да направят почти нищо свясно. Една жена ми писа наскоро, аз съм неудачник номер едно света. Бракът ми се разпада, изглежда правя всичко, което не трябва при отглеждането на децата ми. Не съм много добра в нищо. Не разбирам много добре Библията. Чувствам се така, сякаш никой не дава пукната пара за мен. Не съм добра съпруга, майка и християнка. Сигурно съм най-голямата неудачница в света. Тя е точно този тип човек, когато Бог търси. Хора, които знаят, че ако нещо хубаво се случи чрез тях, трябва да е било заради Бог. Всичко в тези преуспели християни, които ходят насам натам каращи, чрез способностите си хората да падат, никога повече не впечатляват Бог. Бог забелязва интригант, обикновен хилав човек, наречен Яков, и казва: Не бой се, черви, Якове, и вие, аз ще ти помагам. Ето, аз ще направя нова остра на зъба на диканя. Ще се похвалиш в Святия Израилев. Исая 41-14-16. Хората често използват Бог, за да си оправят бъдещето, да придобият слава, чест и уважение. Талант, лични качества и ум винаги са добре дошли в Божието Царство, но Бог не е впечатлен. Неговата сила се усъвършенства слабите. Когато казвам слабост, нямам предвид сладострастие. Бог не използва слаби в праведността хора. Човешката слабост може да ни заведе до прелюбодейства, комарчиство, пиянство и всякакъв род пристрастеност. Бог няма предвид този вид слабост. Когато той призовава простите, той няма предвид злите. Слабостта, за която Бог говори, е невъзможността ни със собствени сили да се покорим на заповедите му. Бог ни призовава към живот на святост и отдаденост. Той ни казва, че можем да бъдем свободни от връзките на греха. Словото му обещава свобода от силата на греха, както и упрощение. Божието Слово идва при нас с някои невъзможни предизвикателства. Противете се на дявола, ходете в духа, излезте измежду тях. Не прелюбодействайте. Обичай враговете си. Влез в почивката ми. Забрави страховете си. Забрави походливите си желания. Нека греха не те управлява. Както той беше в света, така бъдете и вие. Победете егото, гордостта и завистта. Не грешете. Знаете ли как да отговорите на подобен призив? Помислете честно за това колко малко можете да направите със собствени сили, за да изпълните тези предизвикателства и тогава ще разберете колко сте слаби. Сърцето ви ще започне да почи. Господи, как може да извършим такива велики, святи неща? По какъв начин стават тези неща? Няма абсолютно никакъв начин да изпълните тези заповеди със собствени сили и знания. Призивът за святост е плашещ и притеснителен. Знаете какво иска Бог от вас, но изглежда няма как да го изпълните. Някои хора смятат, че могат да се справят сами и конвулсивно концентрират всичките си вътрешни сили. Скърцат с зъби и набират всичките си човешки сили. Запасяват се с огромна енергия и анализират. Припомнят си всичките неща и поемат работата в свои дърце. Те са решени да се покорят или да умрат, опитвайки се. Това работи за кратко, докато Бог не се появи на среща. Той излиза на сцената и парира всички човешки схеми и собствени решения на плътта. Тогава идва провала. Точно когато всичко изглежда се движи по план, тези, направи си сам християни завършват разочаровани, беззащитни и слаби. Тогава се намесва нашият Господ. Той се появява с такова отишително послание. Остави оръжията си. Спри да се опитваш да бъдеш задоволителен и силен. Аз съм твоето оръжие, твоето единствено оръжие. Аз съм твоята сила. Нека направя онова, което ти никога не можеш да направиш не се очаква да го направиш сам. Аз трябва да го направя така, че ти да хвалиш само мен. Аз ще ти дам моята праведност, моята святост, моята почивка, силата си. Ти не можеш да спасиш себе си, не можеш да си помогнеш, не можеш да му угодиш по абсолютно никакъв начин, освен като чрез вяра приемеш благословенията на кръста. Нека аз се заема с растежа и святостта ти. Ако имаш твърде много, Бог не може да работи. Гедеон е пример за човек, който имаше твърде много. Той беше призован да освободи Божиите деца от робство. Какво направи той? На тромпета и събра мощна армия. Хиляди смели бойци се събраха по знамето му. Но Бог каза на Гедеон, армията ти е твърде голяма. Твърде много хора, твърде много сила. Отпрати ги по домовете им. Ако спечелиш победата с цялата тази демонстрация на сила, ти и хората ти могат да си помислят, че сте спечелили поради собствените си способности. Имаш твърде много и аз не желая да откраднеш от славата ми. Разтовари армията си. Един по един тези мъже си тръгнаха. Гедион трябва да е останал замислен. Що за абсурд? Ще спечелим като отслабим себе си? Бог ме призова да спечели битката, а после иска да се обезоръжим. Това е лудост. Това е най-голямото лудост, което Бог някога ме е карал да направя. Планът ми да се превърне в легенда на моето време ми се изплъзва. Тези войни трябва да са се са изтеглили от битката, изпълнени с почуда. Някой някога да е чувал битка да се печели чрез слагане на оръжието и човешкия ресурс на страна. От човешка гледна точка това е лудост. Велики победи с от мънички остатъци. Стени се срутват без нито един изстрелен куршум армии заставени да се бият чрез пъстър оркестър от тромпечи. Само чрез силата на вярата слаби мъже объркват плановете на света. Смирението е пъти към светостта. Няма значение колко силен и пощен е човек. Бог не може да го използва, докато той не падне в прахта и не предаде всичките си идоли. Човешката гордост трябва да бъде смазана. Цялото не самохвалство трябва да отихне. Всичките ни мисли и планове изоставени. Всичките ни човешки постижения трябва да бъдат заклеймени като онова, което всъщност са мръсни дрипи и смрат в Божиите ностри. Човекът трябва да стане безсилен, беззащитен и безпомощен в себе си. Той трябва да дойде с страх и трепет пред кръста и да извика: Бъди Господ на живота ми! Съществува също и слабост на плота. Има християни, които предават Господ. Те го обичат много притесняват се за това, че го наскърбяват. Но въпреки любовта си и добрите си намерения, те падат в грях. Дори служители извършват прелюбодейства. Множество християни водят вътрешни битки с похота. Страстите им ги заглушават и те се превръщат в жертва на опустошителни желания. Съществуват съвремени версеви и дали, както и Божии мъже, които са измамвани от тях. Някои от тези слаби Божии деца са виновни в греха на Петър. Те са се отрекли от Господа, който ги призовава други са обременени с вина и осъждения заради някои тайни грехове. Само Бог знае за битките, които водят мъже и жени, някои от които са измежду най-уважаваните в църквата. Тези с най-интензивни битки често прекарват доста време викайки срещу греховете на другите, не вече за да отклонят вниманието от техните лични плътски борби. Дали Бог изоставя някои от децата си, които водят война срещу някоя гореща страст? Вдига ли той духа си преди да сме извоювали победата? Стои ли Господ наблизо и като че казва, знаеш какво очаквам от теб, познаваш законите и заповедите ми? Когато се поправиш, когато се измъкнеш от походта си, тогава ще задвижа и Твоята река от благословение. До тогава, сам се оправи. Никога, никога. Напротив, нашият Господ идва при нас тогава, когато сме най-слаби. С петна от грях върху дрехите ни прошепва. Силата ми затепе в този твой момент на слабост. Не се предавай. Не се паникосви. Не се обръщай и не се затваряй за мен. Изпитваш ли свята скръп? Презираш ли онова, което направи? Искаш ли да победиш? Продължавай да ходиш с мен. Към мен. Ръцете ми са все още протегнати като кокошка, която е разперила креле. Ела, аз ще те защитя от врага. Хората се предават, защото се чувстват твърде слаби пред силата на врага. Те си казват: Защо Бог не слезе и не премахне това грозно нещо от живота ми? Умолявах, молих се, плаках. Не знае ли Господ колко много искам да му окудя? Защо трябва да бъда изпитван толкова дълго? Трябва ли да продължавам месец в месец с това нещо? Къде е силата ми от примката на греха? Защо обещанията не работят за мен? но изглежда забравяме, че обикновено Бог ни води по дългия път и рядко ни се позволява директно да влезем в обещаната земя. Има някои уроци на вяра, които трябва да научим. Изкушенията в пустинята дават възможност на Бог да ни покаже силата си да спасява. Само християни, които са преживели болка, огнени изпитания, агонията на поражението, само те наистина могат да помогнат на наранените. Видях Израел Нарваес, шеф на бандата Мао Мао, да кореничи и да приема Христос. Това не беше просто повърхностно емоционално преживяване. Той наистина се покая. Но Израел се върна в бандата и свърши в затвора като съучастник в убийство. Бог предаде ли го? Нито за момент. Днес Израел е служител на Евангелието, приел любовта и прошката на дълготъпеливия спасител. Провалили ли сте се? Съществува ли грях, който често ви тромоси? Чувствате ли се като слаби страхливци, неспособни да победите тайния грях? Но въпреки тази ваша слабост, има ли у вас нестихващ глад по Бог? Купнете ли за Него? Обичате ли Го? Протекате ли се към Него? Тези глад и жажда са ключи към победата ви. Това ви прави различни от всички от тези, които са предали Бог. Това ви отделя. Трябва да продължите този глад жив. Продължавайте да жадувате за праведност. Никога не оправдавайте слабостта си. Никога не се предавайте. Никога не я приемайте като част от живота си. Само едно нещо работи. Вярата е твоята победа. Аврам имаше слабости. Той излъга, почти превърна жена си в прелюбодейка. Но Аврам повярва в Бог и това му се вмени за правда. Бог отказа да си спомни за греха му, защото той повярва. Разбира се, че сте се провалили. Може би вчера или днес. Жестоко, срамно. Но вярвате ли в крайна сметка, че Исус притежава силата да ви освободи от греха? Вярвате ли, че кръстът на Исус означава, че оковете на греха са щупени? Приемате ли факта, че Той обеща да ви избави от примката на Сатана? Нека ви кажа точно къде мисля, че е победата. Оставете вярата си да расте. Нека сърцето ви приеме всички обещания за победата в Исус. Тогава позволете на вярата да каже на сърцето ви: Може все още да не съм онова, което ми се иска да бъда, но Бог работи в мен и Той има силата да развърже връзките на греха в живота ми. Ще набирам сили в Господ, докато най-сетне съм свободен. Може би ще става малко по малко, но ще дойде ден, в който вярата ще победи. Няма винаги да бъда роб. Не съм марионетка на дявола. Аз съм слабо Боже и дете, желаещо силата на Исус. Няма да се превърна в поредната жертва на дявола. Ще изляза като чисто злато, изпитано и пречистено. Бог е с мен. Поверявам всичко на този, който е способен да ме предпаси от падение и да ме представи безгрешен пред трона на Бог. С извънредно голяма радост.